Младите социалисти раздаваха на преминаващите шуменци и листовки с основни съвети за седене на картофи. Като най-голям експерт и в тази дейност беше цитиран министър-председателят Бойко Борисов, който преди дни посъветва българите да борят кризата с натурално стопанство. Повече за протеста от неговия организатор Георги Георгиев, председател на клуб Икономика към Младежкото обединение на БСП Шумен. Днешната акция, както казах на вашите колеги, е свързана с инициативата да научим гражданите как се сеят картофите. По простата причина, че Бойко Борисов заяви, че и да се дигне цената на картофите с 2000% нагоре, него и неговото семейство не се притеснява от този факт, защото той от 50 години до сега си съдил картофи. Респективно от тук нататъка, значи всичко, което е необходимо в тая държава, трябва да си го произвеждаме сами. Това е посланието, може би, на самия Бойко Борисов. Тоест, ако е необходимо гориво, или ако е необходима енергетика, просто трябва да си купаем дупки, да търсим петрол и да си произвеждаме електроенергия или пък бензин. Оттам ние просто в момента учим гражданите как се съдят картофи. Респективно има съндък, където те, ако имат своето желание, могат да пуснат някакви предложения към Бойко Борисов и този съндък в последствие ще бъде изпратен към него. От друга страна е темата как ще бъде посрещнат от самия него. Тия предложения, които те ще се пуснат, дали ще дадат плод? Тези предложения, това, което можем да направим и ние да ги изпратим и да кажем какво мислят гражданите за него. Не само за него, за неговата политика, а оттам нататък дали ще има плод, към момента е изцяло негово решение. Все пак предстоят местни избори, в последствие ще бъдат парламентарните. Или как? Добър ден! Засяхте ли картофите? Това е втората поред протестна акция на младите социалисти. Първата се проведе на 26 март. Тогава на пешеходната зона пред областна управа младежите от БСП бяха поставили празен хладилник, на който недоволни от управлението на ГЕРБ оставяха специални послания.